Аз съм Антон Долнабос, в момента съм създателем Skyballs BG и играем Sky PvP в Minecraft Zoker, ай пишем надолу описанието. И тук трябва да имаме една мисия, където трябва да учим до кораба и там да преодолим. То не е мисия, ние сме мислихме тази мисия. Там ги целим с И трябва да отидем до кораба и там да го предпазваме и там да убиваме най-много хора. Да умре. Слушайте, Антони. Аз съм там. Ти не идва. Видях го. Иксей. Аз съм с хакове, Валю ще го Аз поби. го килвам. Има един с диамантени бутуши в храма. Дай ми една. Аз имам тук. Ти почна ли клипа? Да. Така, Валю, как ти е профила? Как така профил? В YouTube. Аз съм махнах от... Да, то няма профил. Моят профил е Валентин Чайков. Ама той лично съществува. Ти искаш да влезеш с моят профил, бе? Не! Да те рекламирам. Така виждате този големия дракон. Minecraft Zoker е минигейм сервер. Ще откриете игри като Survival Games, Hunger Games, всякакви PvP-та. Има Speed PvP има. Това там Skyblock Warrior, Skyblock само. в Арена 2. Там където има 7 или 8 такова и 9 души. Тиган. PvP. На кое лоби си? Добре, идват в Sky PvP. Вземи часовник. Виждаш ли там 3 арени? Къде си? На втората арена по средата. Той не знае как се прави. Значи отиваш пред Sky PvP, нали? Има един човек с криле. Да. И влизаш в дупката. Давай напред. И арена 2, дето е по средата. Дейте има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 човека. Трейлър. Да, но много е приятен сервер. Очаквайте честно да снимам в него. Защо не снимам много в Minecraft? Не съм снимала в Minecraft от вчера. Ари бе, Сони. Вай, Сони. Не те сега ще ме убият. Аз мога да им вляза на ръж. Един се преби. Добре, влез в посредата. Ето той е тука. Соник. Аз чум да умра. Аз оставам на лодката. Соник, виждаш ама, ето тук съм, за теб съм. Ела, взимай тук булслот. Wooden sword, не wood sword. Добре, вземи 2 дини, 2 стака дини, Има мене. 3 лука. 2 лъка, аз знам. 4 стака стрели. Те са безплатни. Wooden sword. Соник, следвай ма. О, там има, чакай, стой там. Стой. Няма, тук е сейф зона. И няма как да стреляш, не скачай. Ти тъпли си. Бързо стрелай. Аре! Антони! Не бях аз! Сега ела тук. Без да искам, че трябваше да убия оня, ма убих тебе. Цъкни на и тая табелка. И си вземи каска. Той е Антони е скайпа. Тук сега ела. Така. Идваш ли? Джампай, бе, ум! Фелнах! Здравей, аз фейлвам. Аз
Застигаме от 5 минути. И смятам да спирам. Ребята, Да, взем доставка. Аз съм нов в сервера. Между другото, да кажа. браво, Соник е там, монета не ме цепи. Цепи се А, скай да. база. Да. Бъдат тръгвай. Соник пъти са други чули. С лъка. Чули ма? Окей. Аз ще ти покажа. Това е като PvP, само че джун. Падна ли? Не, спокойно. Малко падна. Къде Соника е? Ти къде си? Соник, къде си, бе? Не, падна. Паднах. Много се жалко. Паднах! Не паднах. Това е И аз смятам да спирам този клип. Лайк, сабскрайб и коментар. Аз още няма да спирам и се абонирайте. Съм били. Да, мерси, че се рекламира клипа. Ще го изрежам. спряли клипа. И довиждане. Абонирайте се, лайквайте, елате всичките до мен с каските. Ела, бе, къде отиваш, бе? Да скачи. Чакай, ще намериш често. Няма нищо в тези честа. Да, само ми видео. И елате на спална. Самоубийца, бе. Салют и довиждане от мен. Аз ще спирам след около 10 секунди. Самоубийци са двамата, бе. Аз се убих. Съм те. Елате до мене. Да се заверям тук в мангал. Съберете се до мене, бе. Убий се, бе, Соник. Коментирайте, оценявайте и се сабскрайбнете.